Здравейте, приятели, аз съм Алики, нещо си клип на CS. Той може да е малко кратък, но ще снимам. Така, нека започваме. Чакайте си намерим нещо. Някакъв друг сервер. Този клип може да е малко кратък, сигурно 2 минути, не знам. Пистолет. Този път ще е без звук. Другия път може да си пусна някаква музика. Така... Не. Игати. В момента играя в български сервер. От полицаите съм. Друго какво да кажа? Пиго. Какво мълча? Добре, искам Емка. Къде беше? Няма пари за Емка. Си блед работата. Хайде. Тичай по-бързо. Не. Телефон ми няма достатъчно памет. На таблета ми пък... На телефон ми не само нямам достатъчно памет за да снимам клиповете. На таблета ми имам поне 1 час и нещо, ама там вече нещо му остана и не се чува звука. И затова там не мога да снимам. И затова понякога тези клипове много са кратки. И за което се извинявам. И то много се извинявам. Но на серийки така ще си ги качвам и... не.